разказват с подробности за историческите събития от лятото на 1878 година, когато селото все още е населявано от гърци. Те са имали традицията на празника Константина и Елена, идвали се с пари тук, да ги благослови очето. Добре, но турците са разбрали това нещо, обсъдили се, когато народа е в църквата. Вътре в църквата е бил и капитан Петко войвода. Петко войвода застава тук точно на това прозорче, където са следите от куршумите и развява бяло знаме, но да съобщава, че се предава. В това време турците сядат да пият кафе, главатарите там, и той чака, на който поднесат пръв кафето, значи той е главатаре. И се прицелва той на него, останалите четници пак на някои от другите, като гръмват, падат тая убити и те башибазуци хукват да бягат и така са освободило населението тук. Тези събития пресъздава и филмът за капитан Петко. Историческата им достоверност се потвърждава и от находките, намерени това лято при ремонта на църквата. Имах някаква искрица надежда, много слаба, че може би е останало нещо в мазилката, старата мазилка на черквата. Майсторите, преди да започнат ремонт, ги предупредих да внимават. И наистина, с Божията помощ ли как, беше открит първият куршум от револвер. След това бяха намерили тези трети куршума, вторият от джипане и последният от пушка от Смит и Уенсън или Уинчестър пушка. Сега, освен стопанин на храма, отец Христо е и пазител на частици от българската история. Куршумите, доказващи героизма на капитан Петко, ще бъдат поставени на видно място в село Пелевун.